Здравейте, аз съм Леталис, това е Псистон Дуел. Ако искате доказателство, че постоянството е по-силно дори от тоталната некадърност, тази серия от видеозаписи е добро доказателство за това. Може би цял ден, не знам вече колко милиона проби за записи направих. След като направих последния, познайте какво, всичко беше добре, видеото не се чеше, размерът му беше добър, но бях записал само звука от играта, без звука от микрофона. Представете си как съм се почувствал. Хич не е изнервен, хич не е на предела. Мислех си, хей, страхотно, може би ще имам възможността да гледам за 20 пъти едни и същи вид игра, една и съща карта, едни и същи играчи, но ще ги заснема отново. Какво толкова, защото знам, че вие фенове чакате да го направя. Специални поздрави между другото за Елпи Стоянов, този пазарджишки плейбой, който е в моето сърце за винаги. Да видим на кои позиции започват двамата играчи. Елен Супер горе, докато маската долу в ляво. Питон, толкова добре позната карта. Едва ли има нещо, което може да се каже за нея. Видяли сте всичко, играли сте стотици пъти. Това е Lost Temple на новото време. Маската губи с 2 на 0. Тази карта е избрана от него. Както знаем, той е изключително силен 2 в 2 играч. Може би именно това е и причината да има по-голям опит на Питон и да търси игра на нея. На предишната Лонгинус, която беше избрана от Свипър, той загуби на картич, която беше определена от мен и беше, нека бъдем честни, напълно непозната за играчите, които изглежда нямаха никакъв опит на нея, подходиха зле. Свипър обаче е като гадинка с може би повече опит в мизериите, извади Proxy Dark Templar и това му спечели играта, макар че ако не беше извадил тях, може да извади нещо друго, с което да спечели, така че нека не го даваме само на късмет и правилен подход. Нека кажем, че просто момчето си е майстор и двамата тръгат на близките позиции, съвсем логично. Виждат, че са там противниците им, явно ще играят за някакъв по-агресивен стил. Със сигурност ще им се наложи да играят на два гейтове, ако искат да се защитят от противника, защото на тези близки разстояния просто нямаш избор. Единството може би хубаво нещо на Питон е, че при такива матчове могат да се получат различен тип игри, дали сте на близки позиции, дали сте на тези, които са една до друга, но все пак разделени в стила Permanent Android и играете предимно на дроп, където ривърите са повече от силни. Тук Свипър пуска един много добър пилон, той ще пречи на цели 3 проби на маската да събират минерали от тези купчинки тук. Това ще забави неговата икономика, но между другото икономика, тази дума не ви става понякога досадна и не ви стои някакъв неестествено икономика. Кой по дяволите казва икономика? Но StarCraft термини, какво да ги правиш? Окей, кратка пауза, но какво да правим? Родините от чужбина обичат да се обаждат в най-неподходящи моменти. Да видим къде бяхме стигнали. Свипър е пуснал своя симулатор междувременно. Маската е направил също. Той не събира минерали, но пък не му пуска си симулатор. Неговия зелот тук ще убие този пилон. Той няма да може, както в предишните две игри, да се стреми да отиде в базата на противника с зелот, да извади някоя друга проба. Между другото, в предишните това му изигра много добре. Не беше от полза за него, така да се каже. Позволете ми, че малко се оплетох тук, но просто изгубих нишката след тази пауза. Всеки момент ще се реабилитирам. Между другото Свипър е изпратил своите зелоти. Маската тук обаче успява да запуши входа си с два такива. Рампата му е сигурна, тя от новия тип. Те са малко по-тесни от стандартните такива. Два зелота са пределно достатъчни, за да я затворят. Трети всъщност не може да се събере, освен ако не са в най-главната ето тази част. Един гейтвей все още за маската, същия брой за Свипър. Тук чувам шумче от строенето на пропуска сграда, тя е за Свипър, Сайбернет скор почти готов, както е пуснат и втория му гейтвей. Свипър обаче има повече зелоти в момента, може би ще опита някаква атака, защото маската има само два свои такива. Вярвам обаче ще извади достатъчно единици, за да удържи без проблем тази атака. Малко ми дере груто в момента, което предполагам се отразява на гласа ми. Ще ми извините, за което наистина направих много записи, презаписи, презаписи на безброен брой игри днес, докато стигна до някакво
софтуерно решение за записване на тези срещи, да видим. Междувременно, докато се оправдавам, Суипър предприема споменатата атака, маската обаче се защитава добре, губищите на тези зелоти, но това не е от голямо значение. Суипър фокусира атаката си върху един от тях, 3 срещу 2, 3 срещу 1, този обаче се оказва боец, оцелява, маската трябва да измъкне тези проби оттам бързо, не да ги бута така неумело, губи само една от тях. Суипър не знам защо се върна. В момента пробите маската нанасят хубав демидж, отървават се само една загуба, това беше добре за него. Той е напред с един драгун, докато Суипър вече още няма такива свои. Пуснаме първи, ще пусне втори, скоро вероятно ще има и апгрейд. Той събрава междувременно, докато трябваше тази атака известно количество ресурси. Това е разликата между професионалистите и обикновените играчи. Ако беше някой корец в момента, той вече щеше да има излязли тези драгуни, нямаше да има ресурси, този робот щеше да речем наполовина, но пък и нашите са си добри. Може да не са прота, но пък сме си българи и си ги харесваме. Малко безсмислени приказки, но знаете, трябва да убиваме времето. Маск ще се опита да препираме някаква атака, докато единиците на Суипър не са излезли. Вижда роботикса, освен че може да нанесе някакви щети, той ще има предимството да знае какво прави противника, докато Суипър в момента няма скаут в неговата база. Тези два драгуна ще имат трудна задача да се справят с двама такива свои сънародници, но в случая съперници. Единия умря безславно. Суипър реши все пак, хайде ще вкарам малко майкро. Дърпа единия, втория си бие, след това дърпа и него. Два умряха тук, не стана ясно точно какво стана. Суипър прави някакви магически движения, убива драгуните на маската, зелото остава сам самичък, маската не е довел нови единици, Суипър извади 3, върти ги да покаже, че може да управлява много единици едновременно, две драгуни му остават на жълто, но пък маската вече няма нищо. Ако не се лъжи, видях апгрейд да върви, да, точно така, той е вече даже наполовина. Решава да играе по добре познатата тактика Shuttle Observer River, за да може хем да направи дроп, да не губи времето докато чака обсерваторията да стане готова, но пък и да има обзервер в случай, че противника му играе на Dark Templary, които пък спечелиха предишните две игри именно на Суипър, след като в първата той направи Proxy Dark, спечели, след това във втората удържа решителната атака на всичко или нищо за маската, в което той включи дори своите работници, нещо, което ако не беше правил, все пак ще запази някакви шансове за оцеляване, но той го направи, изгуби и тях и просто всичко беше решено. В тази игра обаче нещата изглеждат доста по-равностойни, някаква странна защитна формация от страна на драгуните на маската. Не съм сложил между другото нещо, което да закрива дължината на реплея тук, но вие така ли иначе виждате дължината на клипчето в YouTube, така че мисля, губи се смисъла да го правя. Ако трябва да съм напълно честен, просто забравих. Суипър решава да не пести пари за черни дни, харчи си ги на момента, премеси си StarCraft, но противно на очакванията и наложеното мнение, аз съм човек и правя грешки. Суипър напълно затворен на входа, с обзервър, чувства се сигурен. В един момент, когато станеш добър, вече придобиваш самочувствие и просто гледаш да не умираш, знайки, че можеш да победиш всеки, ако просто си играеш играта и не допуснеш някакви сериозни щети да ти бъдат нанесени. Суипър тръгва да скаутва с този обзервер към базата на маската. Маската от своя страна няма свой собствен такъв, с който да спре разузнаването на врага. Неговия на път няма да бъде обаче готов на време. Суипър излезе тук, разкарва си драгуните. Междувременно обзервъра му да, тук засича масата драгуни на маската, които се прави към неговата база. Суипър има по-малко, но пък има и зелоти, има и по-добрата позиция, така че тази атака няма да е проблем за него. Трите му гейтове са заредени, скоро ще станат неговите единици готови. Първият му ривър също е готов. По всичко личи, че е пуснал втори, точно така, защото шатъла му изчаква. Не знам дали ще тръгне да търси атака по работниците, не би било логично, тъй като позиции са твърде близки и една контратака би могла да му коства всичко в този матч. Маската пуска пилони на добри места. Това може да му помогне да види евентуален дроп преди да бъде фатално. Суипър скаутва навсякъде. Това е много добре. Както ви казах и в първата игра, скаутването е едва ли не всичко. В StarCraft не е толкова важно какви единици имаш, а как ги изиграваш. Маската опитва се извади този шатъл от играта, прави го успешно, има обаче по-малко единици тук от Суипър с огромно преимущество. Маската вижда това, връща назад. Има готов своя собствен шатъл, няма нищо обаче в него. Ривъра пуснат чак сега 3 гейтвей за него, работници приблизително някакво количество, макар че поне наглед тези на Суипър са повече.
Не сме нито един от двамата да пуснем изнинка до сега. Суипър може би обаче ще го стори в